Процедурите в центъра са много приятни, чудесен масаж, хидропроцедурите също са добри, водата е прекрасна. Искам непременно да отбележа това, че персонала толкова е много добронамерен, много вижлив, винаги усмихнат и това действа изключително успокояващо на нас, гостите. Храната, много хора се плашат от подобна храна, веганска, но тя е много добре подбрана. Храната дава много фибри на организма, което е много важно, за да изглеждаме по-добре, за да изглеждаме по-млади и за дълголетието. Има вън на двора се намират две басейнчета с топла и студена вода. Там правим контрастни бани. Стоим, първо влизаме в топлата, после в студената и така ги редуваме и човек се чувства много тонизиран, много е приятно. Струва му се, че няма да може, но всичко може. Много е приятно. Центъра се намира в село Баня и се казва Център за здраве.